Как се казвате, момчета? Теодор. Михаил. Симеон. Коя песен искате да чуете? 100 кило Worker Джоа цяла нощ. И кого ще поздравиш с нея? Цялото 22 и всички мои приятели. Така, ти кого ще поздравиш? Аз цяла София. И цяла София ти? И аз цяла София. Цял Перник? Да. Ще поздрави Перник ти ли? Да. Какво пожелаваш на цял Перник? Ми, да си карат голфове. А, обаче не трябва да минаваш през Перник май. Няма спок. Защо? Ще ме... против Перник ли имаш? Не. Гаджет имате ли, момчета? Да. Колко? 10. Как се казват? Те ми не ги знам. Не ги знаеш ти? Не. Гаджет имаш ли гаджет? Ми, не. Що? Перник някой момиче? Не. С голф? Ми, не. Добре, спадаш си по момичета, не с голфове или само по голфове? Не по момичета. Само с голфове. Само с голфове. Добре, много ви благодаря и пожелавам приятна игра тук.